Ministrės Kasnata emisija na TVN etui akcentį teudinė. 15 годишен медиен фестивал в Русе. В Русейска област стартира кампания заедно за съпричастността. Русе ще бъде домакин на открито световно първенство по спортни танци. Серия информационни събития започна областният информационен център в Русе. Те ще се проведат в няколко русески общини съвместно с доброволци на Червения кръст. Инициативата започна днес в град Ветово и ще продължи до края на седмицата. Кампанията, която е част от националната инициатива на мрежата от 28 центъра, заедно за съпричастността, ще включи общините Ветово, Две могили, Бяла и Русе. Основната идея на проекта е да бъдат запознати представителите на Червения кръст с предстоящите актуални операции по оперативната програма за развитие на човешките ресурси. Целта на тази кампания е пред, основно пред доброволци на БЧК, но и пред други заинтересовани, които работят с рискови групи, хора, които са изпаднали в бедност, имат нужда от социално подпомагане, каквито вие без съмнение сте, да информираме и да предоставим конкретна фокусирана информация за това какви процедури към момента са стартирали и предстои да стартират, от които такива лица могат да се възползват. Доброволците от Червения кръст от своя страна ще имат за задача да информират най-бедните групи от обществото за всички социални услуги, от които ще могат да се възползват. Една от тях ще е правото на подпомагане с храни, осигурени по оперативна програма на Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица 2014-2020 година. В Русенска област хранителни пакети ще получат 6543 нуждаещи се. Седмицата на отворените врати на ресурсното подпомагане в Русе продължава до 20 ноември и цели да насочи вниманието към ресурсната практика в училищата и детските градини, където има деца със специални образователни потребности. Педагози и други специалисти ще обменят опит в семинара практикум на тема «Терапевтична програма за работа с деца с множество увреждания» и ще дискутират на тема «Трудностите на обучение в начална възраст и методите за диагностициране на индивидуалните проблеми на децата». Особено полезни ще бъдат консултациите на педагози и родители с психолози, логопеди и други специалисти от ресурсния център. За утре е предвидено с учители от начален етап и прогимназия, пак точно образователните училища, тема, която ще изнесе главния ни учител Милена Иванова, за обучителните трудности, как да се диагностицират и какво може да се направи в клас, когато ресурсният учител не е там, нали, в самия час. За четвъртък имаме предвидена и дейност с децата, която е съвместно с РИОВС Русе, ателие. Там ще участват деца, по едно дете от масовото училище, едно от дете от специалните. Интегрираното обучение не е само една съвременна концепция, а качествено нова образователна политика. Всяко дете има уникални качества, интереси, способности и образователни нужди и поради тази причина е налице нуждата от социална интеграция на децата със специални образователни потребности. Топлофикация Русе ЕАД представя на публично обсъждане на проекта за изменение на общите условия в договорите между дружеството и фирмите за дялово разпределение на топлинната енергия. По темата ще се дискутира утре от 10 часа в офиса на улица Боримечка, 43. Общите условия ще влязат в сила след одобряване от Комисията по енергийно и водно регулиране. Лидерът на Атака Волен Сидеров и заместникът му Десислав Чуколов са задържани за 72 часа. Решението за задържането на Сидеров в ареста ще се обжалва.
Сидеров и депутатът Десислав Чуколов са били днес в сградата на столичното следствие, където да им бъдат предявени обвинения във връзка с штурма на надвис в нощта на изборите. Според адвоката на Сидеров Явор Нотев, клиентът му е задържан в противоречие с Конституцията, закона и процесуалните правила, тъй като предявеното му днес обвинение е по-голямо като обем от това, заради което депутатският му имунитет бе свален. Нотев е заявил, че още днес ще обжалва 72-часовото задържане на Сидеров. По последни данни, причината за разбиването на руския пътнически самолет Airbus A321 в Синайския полуостров на 31 октомври е терористична атака. Това бе обявено от руските служби за сигурност. Ръководителят на Федералната служба за сигурност уточнява, че на борда е избухнало самоделно взривно устройство с мощност 1 кг тротилов еквивалент. Според президента Путин, руските служби за сигурност трябва да насочат вниманието си към намиране на отговорните лица за терористичният акт. Путин се е зарекал да бъдат открити виновните лица за терора, като според него военната кампания трябва не само да продължи, но и трябва да е засилена така, че терористите да разберат, че цитирано възмездието е неизбежно. Той се е зарекал да бъдат открити, където и да се крият по света. В тази връзка Русия предлага 50 милиона долара за информация за терористите. Безплатна консултация за ученици, които искат да продължат образованието си в Съединените американски щати, бе проведена днес в регионална библиотека Любен Каравелов. Желаящите да учат зад океана имаха възможността да получат информация за колежи, университети и стипендии, отпускани от комисията Fulbright. Програмата Образование в САЩ е напълно безплатна и адаптирана за всички ученически възрасти от 8, 9, 10, 11 и 12 клас. Тя е съобразена с особеностите на децата, желаящи да продължат образованието си в американски колежи и университети. Научихме още от ръководителя на програмата. Стипендията Fulbright покрива абсолютно всички разходи за първата учебна година в магистърска или докторска програма в Америка. Това са образователни такси, разходи за храна, квартира, медицински застраховки, учебници, пособия, местен транспорт, джобни и двупосочен самолетен билет. Началото на ежегодния конкурс за стипендии Fulbright ще бъде обявен в началото на декември. Крайният срок за изпращане на документите е началото на месец май 2016 година. За стипендиите могат да кандидатстват всички български студенти, които имат българско гражданство и не са живели през последните 5 години в Съединените американски щати. 15-ти медиен фестивал Българската Европа започва в Русе на 19 ноември и ще продължи до 4 декември. И тази година конкурсната програма е в 3 категории. Акцентите в конкурса на фестивала са темите на разследващата журналистика, реформите в съдебната система и социалното включване на маргинализирани групи от обществото. Целта на конкурса е да се потърсят човешките измерения на процесите. По време на фестивала ще има дискусионни срещи. В тях ще бъдат обсъждани реакциите на медиите по отношение на мигрантската криза, местните избори и гражданската активност. Наградените ленти ще станат известни на 20 ноември, а за любителите на актуалната публицистика и документалистиката в медиите, представянето на номинираните заглавия ще продължи до 4 декември. Защо се провежда фестивала? Ние се радваме на това, че изключителни журналисти вече изминаха своя път да бъдат убеждавани, че има смисъл от участието им в този фестивал. И вече, особено в последните няколко години, сами се интересуват кога ще бъде следващото издание, какви ще бъдат категориите. Русенският университет и тази година подкрепя фестивала. От миналата година университета подаде ръка и подкрепи този фестивал. Правим го и тази година, като предоставяме наши зали и възможност. Бъдещето на форума зависи от средствата за неговото провеждане, каза Липовански. Той допълни, че в бъдеще фестивалът ще насочи вниманието си и към продукцията в онлайн пространството. Фестивалът Българската Европа се организира от Сдружение Европейски пространства с подкрепата на представителството на Европейската комисия в България с партньорство на Русенския университет и Канев център в Русе. След кратко боледуване си отиде почетният гражданин на Русе Васил Първанов, създателят на оркестър Хоро. Един от тези, които през годините направиха българската народна музика любима на хиляди хора по света. Поклонението пред големия талант беше днес в ритуалната зала на гробищният парк Чародейка.
Васил Първанов почина след кратко боледуване на 15 ноември, ден преди да навърши 77 години. Не е роден в Русе, но повече от 50 години беше една от най-емблематичните фигури на този град. И остана завинаги, чрез историята на оркестър Хоро и стотиците записи на прекрасни български ритми в златните фондове на Българското национално радио и Българската национална телевизия. Поклон и дълга памет за следата, която Васил Първанов остави приживе. След успехите си на голямата класическа сцена, възпитаникът на Националното училище по изкуствата Николай Димитров ще участва в националната джаз среща в Русе. Носителят на първа награда от международния конкурс American Protégé специално за зрителите на TVN и свири един от най-популярните джаз стандарти на Дюк Елингтън и Били Стрейхорн – Take the A-Train. Ето какво още сподели за музиката и бъдещите си планове талантливият пианист. Аз по принцип съм човек с така характер, който обича да импровизира и да прави нещата в движение. И просто имам висока емоционалност, според мен. И може би това някъде ме подтикна да се занимавам с джаз. Ще участваш ли тази година в джаз форума? Ами да, предвиждам да участвам, даже ако не се лъжа, има го и в афишите. Моето име, как разбира се, на сцената с много други големи известни музиканти, като Борис Петров парчето, Даниел Джамалийски барабани и други. Юбилейната 40-та национална джаз среща Русе 2015 година ще се проведе в дните от 26 до 28 ноември на голямата сцена на доходното здание. Фестивал на китайското кино и култура се провежда в Канев център по съвместна инициатива на Институт Конфуций София и Русенски университет Ангел Кънчев. Селектирани са 7 заглавия, разнообразни по жанр и тематика. Желаящите да посетят фестивала могат да го направят до 18 ноември. От русенската Алма Матер съобщиха, че изключителен принос за организацията на фестивала на китайското кино и култура има Хонг Хайджу, китайска преподавателка в катедра Европеистика и международни отношения на Русенския университет, както и студентите от специалност Европеистика и Глобалистика, които сами ни разказаха за инициативата. Хората трябва да дойдат, за да видят една коренно различна култура от нашата, за да се докоснат до една древна култура и да видят различни обичаи от нашите. Тяхната представа за живота е доста по-различна от нашата. Като цяло те са доста по-чувствителни и го изразяват добре в техните филми. Филмите, които ще бъдат прожектирани за русенската публика са «Острието на дракона» с участието на небезизвестния Джеки Чан, «Цин Хун», дело на режисьора Уан Сяо Шуай, получил награда на журито на Международния кинофестивал в Кан през 2005 година. По време на фестивала в фоайето на Канев център посетителите ще могат да видят китайски пейзажи и калиграфия, чайна церемония, както и да се докоснат до традиционната китайска кухня. Самостоятелна изложба на Цони Цони, включваща 50 живописни платна, е подредена в изложбената зала на улица Борисова 6. По специалност Цоня Цонев е график, но в последните години усъвършенства живописна техника. Една от любимите му теми е русенската архитектура. Стремил съм се да се придържам към стила си на работа, който съм наложил така в последното десетилетие. И почти в същата цветност са изпълнени и най-новите работи. Освен тия русенски сюжети, някои други сюжетни работи с лодки. Има ги в по-топла цветност, има ги в по-студена или по-пъстроцветна гама изпълнение. Цветя. Това е третата тема, която така съм вкарал в изложбата, които отсъстваха в предходните ми изложби. Самостоятелната изложба на Цоню Цонев в галерията на Борисова 6 в Русе ще продължи до 30 ноември.
На 21 и 22 ноември Русе ще бъде домакин на открито световно първенство по спортни танци. Събитието ще бъде в зала Булстрат Арена. Главен организатор е ръководителят на клуба по спортни танци настроение към Русенското средно общо образователно училище Възраждане Иван Деспотов. Състезанието е включено в официалния спортен календар на Световната федерация по спортни танци и се очаква с голям интерес от цялата международна танцова общност. Участие са заявили танцьори от близо 20 националности. Международни съдии от 19 държави ще оценяват състезателите. В надпреварата ще се включат много танцови двойки от световния елит, за да си добавят максимален брой точки за световната ранглиста. Самото състезание ще бъде разделено на две основни части. Всъщност на три, но следобедната част е международното състезание, като в по-ранните часове са предварителните кръгови. А вечерта след 19 часа е официалното на двете. В събота ще бъде International Open по латина турнира, а в неделя ще бъде World Open по стандарт. Националният отбор по самбо се завърна в България след участие в световното първенство, провело се в Казабланка, Мароко. Родните ни бойци донесоха 6 медала, два от които златни и отборната купа за второ място по бойно самбо. Цветя и български оркестър бяха посрещнати родните национали. Със световни титли по бойно самбо се завърнаха Марко Косев в категория до 57 кг и Веселин Иванов в категория до 62 кг. Вице-шампиони станаха Мариан Димитров в категория до 90 кг и Мария Оряшкова в категория до 80 кг в спортно самбо, а бронзови отличия извоюваха Мартин Маринков в категория над 100 кг и Атанас Джамбазов в категория над 100 кг в бойно самбо. С тези отличия България се нареди на второ място в отборното класиране по бойно самбо след Русия. Треньорът Стоян Саладинов не скри своята радост от представянето на своите състезатели. Доволен съм от това, което с тази подготовка, която имахме, съм доволен, което направихме. Реално имахме шанс за още два златни медала и това щеше да е истинския бум в историята изобщо на самбото, защото досега отборно никой не е бил руснац. Несъмнено най-големият успех от това първенство донесе Марко Косев. След извоюването на златото, той стана единственият човек в света, носител на 5 световни титли, изпреварвайки легендата Фьодор Емеляненко. На финала бих с нокаут. Просто бях много подготвен, много уверен в себе си и бях решил, че това, където ми се случи миналата година да загубя на финал, беше едно много голямо падение за мен, защото второто място за мен е падение. И реших, че тази година просто трябва да се завърна по най-убедителния начин и затова се завърнах точно по този начин. Отидох, за да спечеля категорично, за да покажа на всички, че аз съм световният шампион в тази категория и никой не може да се мери с мен. Цялото посрещане на родните ни национали по самбо гледайте в неделя от 19 часа в предаването «Спортът отблизо». Лудогорец победи убедително Червена звезда в контрола. Георги Дерманджиев каза, че е доволен не само от убедителната победа, но и от играта на своите футболисти. Звезда е един много добър отбор. Вие видяхте там, това е клуб с организации, с много дълга история. В момента водят първенството с 16 точки. Играят много раздвижен футбол. Имат треньор, който е много успешен за Сърбия и не само за Сърбия. Доволен съм от това, че футболистите бяха много концентрирани още от началото и така продължи целия матч. Дременджиев все пак отбеляза, че все още има много за изчистване в действията на неговите футболисти, за да бъде играта им на достатъчно добро ниво. Той заяви, че едва през зимата ще мисли за нови попълнения, но те ще са малко, защото тимът разполага с достатъчно добри играчи. Останете с програмата на TVN. Приятна вечер!